Здравейте, скъпи приятели! Името ми е Георги Вълков, аз съм лекар, невролог с по-широки разбирания. Прилагам в моята практика различни алтернативни методи на лечение, тъй като съм установил, че чрез тях се обогатявам практиката и я правя по-ефективна. Сега бих желал да ви обърна специално внимание на един проблем, който се неглижира от повечето хора. Това е пораженията, които ние понасеме от радиацията на нашите смартфони, айфони, съответно GSM апарати и така нататък. Когато говорим по нашите мобилни устройства, ние приемаме определено количество радиация, което ако говорим повече от 15 минути, води до това, че нашия мозък повишава температурата си с около 1 градус, а това започва вече да уврежда ДНК на нашите клетки. Образно казано, ние буквално изпичаме мозъците си. Установено е, че един средностатистически ползвател на тези устройства поглежда своите устройства средно по 150 пъти дневно. И това води до неговото съответно облъчване. Когато не говорим, ние също получаваме определена доза облъчване и ако да кажем си държим GSM-а или смартфона в джоба, на 50 см радиус всичко се облъчва. Съответно е установено, че се уврежда сперматогенезата при мъжете, съответно женските полови органи също, което потенциално би могло да доведе до изменение в техните зародиши и зародишеви клетки и съответно да доведе при млади хора, млади родители до създаването на дете с определени генетични изменения. Така че това е изключително важно да бъде именно в предвид от всички хора на Земята. В момента, в който ние започваме да говорим, ние все едно, че пъхаме главата си в микровълнова печка. Никой от вас не би имал безумната идея да си сложи главата в микровълнова печка. Обаче ние практически получаваме същите тези облъчвания от микровълни. Микровълните могат да бъдат ефикасно коригирани с едно устройство, което е патент на компанията LifeWave. И ето виждате тук, когато не говорим, ние имаме едно облъчване с около 1,50 до 2 миливата. Когато говорим, виждате 159, 162, 166. Т.е. започваме да поемаме едно радиационно облъчване, което може да доведе до дегенерация на нашите мозъчни клетки. Когато сложим това устройство, наречено Matrix 2, виждате какво се получава. Разликата е огромна. 0,03, 348 и така нататък. Значи под 1. 99% от тези вредни лъчения ние практически ги неутрализираме чрез това устройство, в основата на което стои спиралата на Тесла. Знаете, Тесла е гениален учен физик. Едно огромно предимство е, че те са изключително тънки, могат да бъдат монтирани в рамките на всеки мобилен телефон, има различни размери и могат да бъдат ефективни в продължение на целия живот на човек. Ако той реши да си смени мобилното устройство, той съответно може просто да си премести Matrix 2 и ще има защита и тогава. Установено е, че
Децата поемат три пъти по-голямо количество тая радиация поради незрялост на своите черепни кости и незрялост на своя мозък, който е в процес на формиране. Тоест, техните защитни сили са много по-малки и съответно тяхното облъчване е много по-голямо и е абсолютно не безотговорно да даваме на малки деца, особено под 7 годишна възраст, да си играят с тези мобилни устройства. Да гледат разни мултфилми и така нататък, защото това довежда до тяхната ранна дегенерация на мозъчните клетки. Ако искаме да ги съхраним, най-добре е да не им даваме до една известна възраст изобщо да ползват такива мобилни телефони, а ако те съответно, както всички знаем, те много успешно успяват да си провеждат политиката на изнудване и няма как, ние трябва да се съгласим, в такъв случай ние трябва да вземем мерки и да направим употребата на тези устройства възможно най-безопасна, а това може да стане с това устройство, което всеки разумен човек би трябвало да има монтирано към своите мобилни устройства.